Имайте едно ум към високите токове. Краката са пълни с нервни окончания, които са свързани с всеки един орган на тялото. Неудобство в краката значи неудобство в цялото тяло. На високи токове, вероятно те, които са минали през репетиционни процеси и знаете, че от един момент нататък режисерите почват да изискват колкото се може по-бързо, ако ще играеш на висок ток, да влезеш на висок ток, за да можеш да свикнеш с загубата на баланс в тялото, която е неизбежна при високия ток. Същото стои при официалния тип тесни обувки за мъжете. Удобни неща. Удобни. Ще бъдете в страшно стресова ситуация, подгответе се да ви е удобно, за да може акъла да не мисли за това, защо ги сложих тия обувки, а да мисли за това какво правя с партньора в момента. Внимавайте с кафето. Едно от нещата, които нейното виждане прави, освобождава адреналин в кръвта. Пийайки кафе, добавяте адреналин в кръвта. И от един момент нататък има прак, отвъд който просто не може да мислите нормално. Нервна ситуация, треперят ръце и така нататък. И това е до всеки индивидуално, всеки организъм е собствена територия, но знаете си къде е прага. Окей, на второто кафе вече бутам линейката и особено ако се притеснявам за днешния кастинг, е хубаво да задръжте едно кафе назад. Чай е добър заместител, имайте едно много обаче, че кафеина в чая е повече отколкото в кафето, т.е. по-силно. Red Bull? Не знам. Направо, водка с Red Bull? Така, наспете се. Нищо не може да замени съня. Абсолютно нищо. Съсредоточаването на мозъка зависи от това, доколко той си е починал. Ако е ситуация следобедна, при нас примерно се получи за формата на нещата, кастинга продължи целия ден. Дошли сте сутринта, навинте ни, оказа се, че записвате се в списъка и той излиза, че ще бъде след 2 часа. Дрямка от 10 минути може да възстанови свежестта на организма до много сериозна степен. Не случайно много хора я практикуват. Дайте си тия 10 минути. След малко ще